Здравейте хора, аз съм Touch Play TV. Днес ще снимам на Skyblock. Хора, снимах извън кадър и направих ето тази машина за камъни. И сега от тук си влизам и си купая камъни. Друго какво направих? Не съм отсякал дървото. Първо да му махнем листата, за да ни паднат саплинги. Ако не ми паднат и... О, падна ми, супер. Ско. Къде падна ето? Така, сега хайде да насечем дървото. Точно тук в тази Майнкрафт, точно не знам дали може да се в този Skyblock дали може да се открие диаманти всъщност. Но дано да може. Чакайте сега да ги крафтим. Така, 24 един крафтинг. Малко пръчки. Какво? Хора, трябва да си взема от това тук диамантена кирка. Хора, аз това не го вярвам. И изчакайте сега малко. Добре, че имам... Но лавата е заседнала тук, за това не иска да работи. Ах, божичко. И чакайте да ви взема дърта, защото е много важен тук дърта. Може да снимам и клип как точно да оцелявате тук. Хора, тук диамантите може да ги читвате, като сте се развили. Че тук на телефон тази версия е много... Генератор, повечето от вас знаят как се прави генератор, така че не мисля да показвам. Тук сърцата, вие както ги виждате, сърцата са смалени малко или пък изобщо не се виждат.
този камък ще ида до този остров. Там точно не съм проверяла какво има. О, не, аз проверявах, има диня и семена от диня. Генератора може да го направите и в земята, но аз съм го направил така, защото ми е по-лесно да си взимам камъните. Добре, нямаме легло, но тук да си взема ли легло всъщност от креатив? Айде ще си взема. Нищо лошо няма да направя. Къде са леглата? Чекайте, ще го преместя, защото може да ме... Къде ми иде сега? Ето го. Така, сега ще си направя каменна кирка и с този камък, който събрахме, ще ида ето до ония остров. Няма да ми стигне дида до ония остров, но поне ще има малко път до там. Но ще покопая още камък. Хора, камъка ще го копая извън кадър, че няма смисъл да гледате как копая. От тук май трябва да завия, защото не знам, от тук ще завия. Добре, така още камък ще събера. Добре, аз ще спра клипа и ще го пусна, когато събера камък. И така, върнах се и събрах 33 камък. Изчекайте пак да клекна. Май съм събрал повече. Хора, изчакайте да си видя времето. Но тук не трябва да докосваме пясъка, защото може да се разпадне. И... О, не се разпадна. Иначе можем да го докоснем. Защото го държи отдолу камък. Не бях забелязал. Чак сега го забелязах. Да, и тук има такова, диня и такова. Падна ми. Къде ми е сега? Значи двоен чест е тук. И кактусите. Сега па не знам къде да ги оставя. Нека са ей тук.
Не, няма да се е тук. Ето. Ще го оставя пак на ония остров, нека да са. Всъщност няма да ги оставим. Ще прокопая за малко да клюп надолу. Хора, тук в тази Майнкрафт, ако паднеш долу, всъщност същата Майнкрафт, но ако паднеш долу, хора, там ще го си разширя от креатив камък, пясък, защото не знам точно, не ми се взима, не че не ми се взима, ако прокопая тук това е отдолу, ако прокопая отдолу и дините трябва да ги посъда, защото почвам да огладнявам. Така. Сега мотика ми трябва. Извинете, без да искам спрях клипа, но така стана. Така, сега взимам мотика. Но така взимам мотика и засаждам. Също няма да го засаждам тук. Ще го засадя тук. За да не ми пречи там, защото аз там ще... Не, няма да спътува, защото ще преча. Тук до честа, но и тук не е добре. Хора, не знам къде да си намерим място. Тук ще е добре. И няма къде да си сложи леглото. Тук ме е страх да ме спална вътре в лавата, че после няма кой да ми изкара оттам. Тук. Така. Така, хора, аз бях Боби. И така, надявам се този клип да ви е харесал. Коментирайте, абонирайте се и